Johnny, you want to carry baggage? Hey. You should carry something. What? Carry the baggage. Carry the baggage. Да, багажника. Сега ми правиш клип, ма правиш на цирка, че. Давай, багажника, ари, бе. Сериозно. Давай, хубаво ще има. Не, не, има много лошо сега. Правиш ма на такова, защото и той другия зена ма снима. И като говорихме едно, зе да ви кажа, сега извини се на този. За, викам, кого? Ще влизаш и багажника, не влизаш. Да, багажника, кога се, брат. Аз му сега приятел с далка, ма сам. Ама багажник, брат, аз ги воза багажника. И сега заминавам. Маля, тръгнеш ли, ма оставиш там, където така? Аз съм приятел. Ара, дай ще закарам, качвай се. Айде, ще накарам. Ще правим ли видео? Какво видео правя? Аз видеото го правя. Лайф ли? Да, айде. Аз ще си за кола на стерео. Гледай, сега как се